Казвам се Виктория, но обичам да ми казват Вики. На 19 години съм, от Варна, най-хубавия град. Уча журналистика, първи курс съм. Избрах нов български, защото винаги съм търсила най-доброто за себе си и всъщност го открих. Защото ми предлага най-много възможности, всичко е модерно, всичко е изпипано, с вкус направено. А в крайна сметка съм човек на новото време. Най-голямата ми мечта е един ден да си имам собствено списание. Не съм се насочила към конкретна журналистика, но е нещо, което може би имам вградено в себе си и искам да развия. Обичам да слизам с приятели, обичам да чета, да пиша, другото, което е хобито ми, и да тренирам. Пиша много от малка, от 8 годишна спечелих първия си конкурс за стихотворение, след това се занимавам с есета и на 14-15 години написах първата си книга, която не е публикувана, но е изкарана и разпечатана. Исках да участвам в конкурса Мис и Мистър Нов български университет, защото исках да има поне един участник от Варна. Другото, което е, мисля, че е поле за изява и по някакъв начин това нещо ще може да ми помогне за напред, по какъвто и да било начин. За конкуренцията, винаги е добре да има конкуренция, иначе няма да се стремим нагоре. А иначе не съм човек, който може да определи дали съм по-добра или не. В крайна сметка затова има жури и аз не съм сред тях. В принцип си харесвам цялото тяло, но най-много работя върху ръцете си. Много се гордея с този мускул. Мисля, че мога да набия всеки, но все пак това е относително. Сега, ако е някакъв 150 кг, само... И мисля, че аз трябва да спечеля, защото съм позитивна и просто съм си красива и трябва да се оцени. Здравей, Вики! Здрасти! Сподели ми, че ще журналистика. Да. И за една твоя много интересна неща ми разказа също така, че искаш да има собствено списание, да, което да се занимава с политика. Тогава твоето първо предизвикателство ще бъде да седнеш на горещия стол и да ти зададем няколко въпроса. Добре. Коя година е създадена българската телевизия? Пас. Давай следващия. Откъде да знам коя година е телевизията? Нямам идея. Коя година България влиза в Европейския съюз? 2007. Кой е настоящия министър на културата? Не знам. Да знам, не ме интересува. На образованието ме интересува, защото ма кефи, ама Кой за теб е най-големият авторитет в българската журналистика? Честно казано, според мен е Мартин Карбовски, колкото и всички да го критикуват. Просто той ми е един от любимите журналисти и мисля, че точно такива трябва да са журналистите. Мисля да изказват истинското си мнение, а не да са подкупни. Знаеш ли кой е Кевор Кеворкян? Не. Коя е столицата на Европейския съюз? Брюксел. А столицата на Англия? Лондон. Не съм Златка все още. Има време. Какво би казала на журито? Ще ги поздравя първо за това, че са ме избрали по някакъв начин. Явно съм ги впечатлила. Поздравявам ги за креативността, че са измислили такова нещо, защото събират младите да правят нещо различно, сплотяват екипа по някакъв начин и може би се надявам да ме харесат по някакъв начин.